хубаво да се погледне точно кога бе извършен фаул, за да знаем с колко време разполага отбора на Ривски спортист след двата фаула, които ще стреля. Ще стреля Златин Георгиев. Какво е решението на съдиите, да видим. Уникален е развоя на този двубой. Пак ще има драма. Не бих се изненадал, ако видим после пак контестации и пак скандали. Какво решиха съдиите? Все още продължават уточненията. Ясно е едно, Златин Георгиев ще хвърля два фаула. Въпросът тук спорът е с времето. Спорът е с времето и според Владо Цеков Стровис, това, което обяснява сега на Росен Барчовски, е, че няма никакво време след реакцията. Ясно е, че дори да има една десета от секундата, не върши никаква работа. Върши работа единствено при вкаран първи и добавка при втория. За тази добавка обаче трябва да има повече от една десета от секундата, защото времето стартира в момента, в който топката удари ринга. За да смятаме всичко това, ще трябва да видим първо дали ще има точен фаул в началото. Време. Ако играят без време, двата отбора, тези два наказателни удара са безмислени. Златин Георгиев пропуска още първия матч свърши. Дами и господа, матчът свърши, защото Златин Георгиев пропуска още първия фаул. Ако бе вкарал втория, ако бе вкарал първия, имаше какво да се мисли, да се смята, да се планира. Освен това, деяния не върнаха от времето въобще. Смятам, че технологично тук това трудно ще се случи в тази зала, но това може да бъде направено от съдиите ръчно, които да отборяват дали има какво време има. Няма такъв сигнал обаче от нито един от тях. Самия факт, че върнаха играчите на терена, значи, че някой от тях ще брои. Истината обаче, че това имаше значение само ако Златин Георгиев бе вкарал първия фаул. Не издържа, пропуска втория нарочно. Има ли време за стрелба? Не. Край на матча, Левски се класира за финал на турнира в турнира за Купата на България и ще играе след победа с 81 на 78 на финал срещу Черно море Порт Варна. Бързам, дами и господа, да обявя факта, че този двубой е в понеделник от 18 часа и ще го звучим пряко в ефира на News 7. Знаете, целият турнир се забави с един ден. Тези кадри може да гледате и по-късно. Сега пускаме много кратки реклами, за да почнем с отзивите. Двамата треньори има какво да кажат след поредната драма.